всички, аз съм Христо Малик и това е влог за откриването ми в профил в YouTube, защото много хора ми спамиха да почна да качвам клипове, да направя малко неща ми. Това е FaceTime, в който ще кажа какво ще качвам в YouTube. Това ще са повече влогове ще качвам, колкото игра игри и нещо подобно. Главните игри са Minecraft, Terraria и Need for Speed Underground 2. Тук това. Игрите повече ще... Например, ако почна някой сезон, например на Terraria, сезон 1, мога да прекарам 50 епизода най-много. И да, ще показвам различни ютери. Ще и стремя да стана партнер в YouTube, което стане да карам добър рейтинг на клиповете си, да правя различни простоти там. И само разкажа за това за партнера, да кажа малко подробности. Партнер да стане в YouTube, това ще дава пари, това, което правите. Всеки клип ви дадат пари, и така ще. Как стана партнер, такова клип, там ще... Да, мърчилевти. Аз бях Христо Малик, аз бях харесал FaceTime и следим други епизод. Да, бай!